И двете зрители и днес ще сте гивауея след този сайт, който Резер каза и към Здрасти. добре и всяка цъкаме и ще видим кой ще спечели. И там ако съм аз или който спечели два пъти, там някой го стига два пъти, ще тегля пак. Това малко коментара. Добре. И диджиталната е Razer Games BG. Честито ми. Да, ще направя интро. Вторият победител е този Йордан Динков. Не. Той е написал 2 коментара. Да. Не се бойте. Окей, много. Роска, това пак си няма да ти е. Стига да е първата победа. Аз искам втората победа. Ти спечели първи, който да направя. Първата искам да я дадеш някой друг. Пак ти! Фактор. Реклама печели Big Fire. Честито на този, който печелил и там ще вкатям. Честито Big Fire за 2 дена спечели 2 реклами. В смисъл да. Защото и аз му направих една реклама, защото той спечели моя giveaway. И честито да. И да. И не спай за този клеп, ако как спамите мазно. Кой ти спами мазно? Тук някак съм довален в някаква дискусия. И не спай за този клеп, ако вие сте да палите нагоре. И не забравяйте да посетите моя канал.